Здравейте, здравейте на всички, които ни гледат онлайн. Абе, почувствах се малко притеснен сега, преди да, да изляза, тъй като това е отговорност да четеш. Това не е разказ. Това, което ще ви прочета, не е разказ. Това е размисли, изповед. Лилия Антонова, тук ли е? Не виждам, може би я е, няма, най-вероятно е онлайн. А, Лилия е казала някои неща, които много често, може би, искаме да кажем, мислим си, но не споделяме. Аз лично до преди известно време не споделях. А, имах проблем да споделям и да си говоря открито, но в един момент така близки и приятели, започнахме да си говорим, започнахме да си правим дори интервенции. Имах панически страх, когато се случваше това нещо. Но след това стана традиция да си споделяме и започнахме да си говорим. А, как си всъщност? Е много. Случвало ли се, питат ви как си? И казваш, ми, добре съм, супер. Отговаряте ли така задълбочено? Почвате ли да изливате всичко от себе си? Много рядко се случва това, но е хубаво да имате един-двама души, близки, много близки, с които да си споделяте наистина как сте. Много е важно да споделяме. Психичното здраве е това, което може да ни запази такива каквито сме, такива каквито ни обичат, защото наистина можем да се загубим понякога в мислите си, ако не ги изречем на глас. Текста е хубав. Текстът е хубав. Чухме много силни текстове тази вечер. Но този текст не е от тези, които. Няма да го коментирам. Ще ви го прочета. Достатъчни ли сме? Достатъчни ли сме на семейството си? Достатъчни ли сме на приятелите си? Достатъчни ли сме на света? Достатъчни ли сме на нас самите? Може би очаквате да кажа. Разбира се, че сте достатъчни. Ами не. Не сте. И никога няма да бъдете. Когато сме затворени между четири стени, без досег до приятелите си, до средата на общуване, в която сме свикнали да бъдем приемани, разбирани, уважавани и най-важното да се вслушват в думите ни, в това, което има значение за нас, естествено, че няма да се чувстваме добре. Естествено, че ще ни е гадно. Ние хората сме социални животни. Имаме нужда да споделяме и да поддържаме контакти. Такива сме създадени да бъдем. Не съм виждала съвършенството. Съмнявам се и да го видя. Стигнала съм до заключението, че колкото и да се стараем, колкото и да се опитваме, няма как да сме идеални. Хората са различни. Следователно, харесват различни неща, а от това извеждаме че едни ще ни харесват, други не. Преди няколко дена се чувствах глупава, неориентирана и определено недостатъчна. В същия ден прекарах сама. Почти затворена в нас и не ми остана нищо друго, освен да мисля за грешките си. За това как бих постъпила, ако можех да върна времето назад. Пълни глупости. Времето не може да се върне. Аз съм това, което съм. Аз съм успехите си, аз съм приятелите си, защото аз съм ги избрала, аз съм всяка моя постъпка. Също така съм и грешките си, и провалите, и неуспехите, и разочарованията. Аз съм и доброто, и лошото. Както казах, няма нищо съвършено, няма пълна доброта, няма нищо напълно лошо. Ин и Ян. Баланс. Това е всичко. Как бих разбрала каква късметлийка съм да имам всички тези прекрасни хора в живота ми, ако не бях лишена за малко от тях? Трудно. Много трудно. На следващия ден бях на училище, видях се с приятелите си, разговарях с тях. Ако трябва да бъда честна, те ме заразиха. Заразиха ме с техните емоции, с техните преживявания. Сама стигнах до заключението, че преувеличавам. Че всеки греши, че всеки е правил неща, които не е трябвало. Радвам се, че преминах през това сега, защото ако това се беше случило преди няколко месеца, когато бях затворена в нас и почти изолирана от външния свят, сигурно още щях да си блъскам в главата, в стената и да се чудя, какво да правя със себе си. Да си казвам не си достатъчна. Така е, не съм. И какво от това. Искам да се обърна към всички, които се чувстват непълноценни, отхвърлени, излишни, сякаш никой не ви обича. Не е така. Повярвайте ми. Аз съм преминавала през това. Всички са. А дори ако някой не е, нека не бърза. Има време. Знам, че ще ви прозвучи малумно, но трябва да се радвате. Радвайте се на нещастието. Защото то ви помага. След време, когато всичко това е свършило, когато няма повече самота и разговори с самите нас, тогава, точно тогава, когато отново се усмихвате от сърце, когато отново се смеете с душата си, ще разберете колко много имате. И ще разберете, че щом вие сте имали силата да повдигате крайчета на устните си, за да прикриете болката си, Сигурно и другите са способни. Така че не съдете прибързано. Помнете, че много са били на вашето място, дори и на по-лошо. И най-важното. След време ще бъде по-добре. Така че усмихнете се, но от сърце, заради мен.